Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играем Minecraft Build Battle и да видим каква ще бъде днешната тема. Campfire, Firework, Whale, Динозавър и Катапулт. Ами... Не! Трябва да бъде Campfire. Така, щом имаме Campfire, значи, че трябва да направим палатки. Така, щом ще правим палатки, ми трябва това. И ми трябва да някакви просто цветове. Така. Сега ще направим един много як кемп. Като първоначално ще използвам за потето това. За да създам иллюзия, че сме в гората. След което ще сложа ето така. Всъщност това може да е и най-отзад. И най-отзад и най-отпред. Като така. Ще го направя. И сега от тук започваме с нашите палатки. Малко високи ще бъдат, ама палатки са. Какво да направя? Все пак не трябва да си удряме главата. Ето така. Бум. Леле, вече имам 4 минути. Времето ми изтече. Аз още нищо не съм направил. Една палачица само. След което ще направя... Още една палатка. Чакай, тая малко голяма я направих всъщност. Така да я направим тази по-малка. Ще направя от друг цвят. Опс. Ето така. Сега ще направя кемпфайра. Ще направя... И къде да седят хората. Всъщност мога да сменя и времето. Само че как? What time? PM 3 AM. Ето така. Сега тук ще бъде нашият campfire. Оле, еле, мале, времето ни стича. Тук ще бъде нашият campfire. Къде беше това? Запалката? Къде ми е запалката? Аз като ви казвам, забравил съм абсолютно всичко, кое къде седи. Ето така, палим един кемпфайър. С две такива. И след това около него ще наредя просто... Някъде ще наредя килимчета. Ето така. Не, всъщност от тия тука страни ще наредя килимчета. Къде бяха килимчетата? Ех, значи. Ето така, а пък от другите страни ще наредя столчета. Опс, нещо мишката ми бъгва. И сега ми трябват кифрейм... А, това. Айде бе, айтем фреймове, кифреймове. Къде ми е къла? Говоря за други неща. Така. Така. След което ми трябва... Villager Egg. Да го сложа ето тука. Опс. Трябва да гледаш към мен. Look at me. Така ти гледаш към мен. Вярваш към мен. След което ми трябва вълци. Гледа към мен, за да бъде точно гора. Може би има и... Да, ето такова. Гледа към мен. Гледа към мен. Сега трябва ми ето такова и това дали веднага ще порасне. Къде беше това? Трябва да ми кока ли? Бързо. Не всъщност бон ми трябва. Оле-ле, мале. Аре порасти бе! Защо не иска да порасне? Оле-ле, мале. Това как трябва да го направя да порасте? Ужас. 4 ли бяха бе? Какво беше? А, готово. 20 секунди имам.
Поръсни, поръсни, поръсни. Така, готови сме. И 2, 3, 4. Бързо поръсни, поръсни, поръсни. Ху! Готови сме. Ами нашата джунгла е готова, а джунгла пък аз. Campfire. Имаме вълци, имаме абсолютно всичко. Така, оу май гад, това е направено мега яко. Давам епик за това, само това, че няма, по-скоро, че не е тъмно. Я да видим сега. Какво? Имаме good, окей. Видях да има едно епик. Тук ще дам good, има campfire, но нищо интересно наоколо. Тук има горски пожар според мен. Jesus. Аз няма да го съм за това. Това е яко, давам good. Но поради факта, че няма хора. И че палатките са много еднакви. Тук отново няма го съм. Това е просто campfire. Твърде обикновено. Въпреки, че това беше темата. Този пич не знам какво е искал да направи, но малко не му се е получило. А, ние сме доста малко хора. От 16 човека колко сме останали? А може би сме всичките, не съм сигурен. И затова няма да гласувам. Хора, какво правите? Защо правите просто някакви чучела, дето горят? Оу! Този човек се постарал, ще му дам good. Яки палатки, сложива легла, това не се сетих. Имаме тук дори и дърва. Имаме палатка. Оу, е така палатка трябваше да направя, тая е много яка. Ще дам good заради палатката, нищо, че няма campfire. Тук имаме... Не знам, какво е това? Няма и да разбера сигурно. Оу, не! Това е за пожарната. Защо си направил... горящо поле? И... сериозно ли аз съм четвърти с равни точки с третия? Оу май гаш, колко садващо. Ако бях направил аз такива... лоши да спечеля. Да сложих вилангери. Еми хора, не знам, надявам се на вас моята идея да ви е харесала, защо ме пусна направо за втори гран, не знам. Та това ще бъде всичко това видео, ако ви е харесало, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да мислите всеки ден. Не забравяйте, че линк към всичките ми социални мрежи може да намерите до описанието и боричек яхте. Бай-бай!